да се направи кукла фея са необходими материалите, плат, за да се направи дрехата, прежда, картон за крилата, ръцете и краката, кучия от лекарство и стъклено шише пак от лекарство. За да се направи такава котка са необходими кутия от сапун, прежда, хартия, чиксо и да се отцвети с фломастер. А за да се направи такъв малък щурец са необходими капачка, пластилин, слага се щипката отгоре. За да се направят дрехите и на металото са нужни гланцово блокче, стиропор за главата и главата и шапката са направени от гланцово блокче. А за чадърчето са необходими част от конструктор, гланцово блокче, клечка за уши, това е.